И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли в GTA 5, като това е онлайн, в смисъл GTA 5 онлайн, знаете, преди 5 години превъртях историята на играта и 5 години след това ще скажете: о, майко, Рос, тя играта излезе преди 5 години, какво ще играеш? И така нататък. Това е тюториал, мисля, че така, че нека да видим какво може да си изберем. Нямам никаква представа какво трябва да избирам тук срещу Ламар, но... Общо взето, нека да дадем това към фърм. Това, което искам да ви покажа, хора, е, че почти нямам никакъв опит с онлайн. Играл съм максимум 5 до 10 неща в онлайн, обаче това, което искам да ви покажа е... така да ви кажа, малко по-различно искам да е, отколкото другите клипове на онлайн, защото другите хора общо взето ви показват само състезанието и това е, човек, само това е. Което на мен лично не ми харесва като зрител, когато гледам такива клипове, така че нека да видим сега какво ще стане. Както ви казах, почти никакъв опит нямам нито с състезанията, нито с нищо, така че предполагам, че ще бъда изключително зле в началото, докато науча как се играе, кое се прави. Вие пишете за GTA Online абсолютно всичко, което знаете. Тук имаме... тук нямаме специалното умение. Какво е това? Това виждаме просто как са нещата. Контролата, добре. Така, не знае, брат. Изчезва от тук, изчезва, бе. Така. Добре, окей. Така че, абсолютно всичко, което знаете за GTA 5 онлайн, ми го пишете, защото ще ми трябва. Как се виждате, ранка ми 0 до 800, тук ви показвам на вас, като поне аз като зрител винаги, когато има някакво състезание, искам да знам кой колко секунди е за другия, така че затова ще ви го показвам доста често това, само да не забравям, естествено. И надявам се това да е състезанието, предполагам, че няма да има две обиколки. World Record 10 минути. Какво? Искаш да кажеш, че тюториалът ще ви отнеме 10 минути или то просто така иска да ме разкара из играта? Няма значение, важното е, че сега ще цъкаме това, обаче явно предполагам, що ми пише World Record, значи, че някой... Добре, понеже това е тюториал и не искам да ви задържам вниманието с него, предполагам, че като приключа... Но не, е смисъл... Добре, ще изчакай малко. Още ми е странно, често казано. Някъде е той. Мисля, че това е той, така че... Доколкото видях е просто една обиколка, така че не би трябвало да е толкова дълго, чак 10 минути. Ето 23 от 35 чекпоинта, окей. Това състезание естествено, че ще го спечеля някак и сигурно ще дигне едно ниво. Почти 2 секунди зад мен е този пич, обаче вече не са толкова, мисля. Още така. Сега ще ме предизвика, а? Ще ми направи живота черен тоя Ламар. Той ви посреща, аз това не знаех дали трябваше да ви го показвам. Имам към 5-6 хиляди долара, общо взето. Приятелката ми беше направила един друг герой, който е женски, с който няма да играя сега. И оттам си купи някакви работи, които изхарчиха парите, иначе мисля, че са към 10 хиляди долара. С толкова ви пуска сякаш. И ето го финиша. Така, много си слаб е, брат. Така, печелим първото си състезание. Естествено, World Record 10 минути, трънки, брат. 2 минути 38, естествено. JP, какво трябва да означава? И парички. 3100 и репутация, 1300, вече сме второ ниво. Бам, ранк ап, вече сме втори лео. Просто уникално. Е, страхотно кефене. Невероятно. И така, даваме continue, предполагам. И да видим. Естествено, тук зареждането ще са... Така че доста често ще кътвам. Окей, готово. Път, първият ти кът. Знам, че има хейстове, така че... Пише се... сега ще ви покажа как се пише, вие се знаете как да ме добавяте. Bagos and the ball eaters and squash their little cultural differences or what the fuck ever. Anyway, why don't you slide down there and see if you can shake up the free market economy a little bit and get that cheese. Okay. Штраб, печелим пари, да си купуваме апартаменти, да си купуваме кри, да печелим състезания. Общо взето. Реално това не го считам за победа чак толкова, защото все пак, нали, тюториал.
Въпреки, че има хора, които предполагам, че са падали. Ох, тъжно. Пишете дали вие сте паднали в първата си битка срещу Ламар. Така, това ли е моята кола, между другото? Така, go to the meeting. Защо трябва да го изпълняваме това? Е? Това е някаква мисия ли е? Ето и тук трябва да дойдем. Имаме хейст вече. Ето тук е хейста. И виждате, ето е така се пиша. Аре. Аре, бе. Ето. Имаме 3000... Банката имаме 8900, 3000 кеш. И така се пиша. Така че добавяйте ме и може да играем хейстовете заедно. Пишете ми и за хейстовете, какво точно трябва да знам. Леле, след като съм играл Мафия, ми е супер странно управлението тук. Доста по-аркадно е определено в Мафия 3, е много по-добро. По-реалистично, айде. Тук не е чак толкова лошо. Така. Как също така във въздуха да си оправям колата, трябва да ми кажете. Абе изобщо, тотален нуб съм. Имам само един пиштак, като ми се лъжа, да? То... Ой, опа, чай, че си гледах оръжията, бе, човек. Мале, хубавата кола отиде. Отиде ми хубавата кола. Go to the meeting. Нямам представа с кой ще тази среща. Абсолютно ще не знам. Тук има нещо като история в онлайн или предполагам, че не. Каза ми, че 20% повече експириенс ще взимам. Предполагам, че сега трябва да вляза тук. Units from 30... Кой искаш? Това трябва да го бия се. Така, убих го тоя. Мале, тук с моите хедшоти, човек. Е, то не успях да го вкарам. Е, вече успех. Чайте, че съм забрал как се кавърва тук. Чакай, бе, чакай, бе, брат. Не знам как се кавърва, майка му мръсна. С кюто беше. Просто с... Хедшот. Хедшот. Шеху. Човек много ме е трудно в момента. Е, още един хедшот. Още един хедшот. Кво искате повече? Трудно ме е, хора, просто защото съм свикнал сега на Мафия. Къде си я, брат? Ето ти хедшоти на тебе. Дайте ми парите първо. Само да се разбере. Мерси, мерси. Тук вземаме и патрони. Супер. Всичко ни е просто... перфектно към този момент. Така, сега трябва да отивам от другата страна. Get the drugs. Трябва да вземем наркотиците. Вау, имаме доста патрони. Всяко нещо, което взимам в момента, откъдето и да е, е в голям плюс за мене. Така, ето количка, която ще ползваме. Ще гледам да не притесняваме хората в играта. Нормалните. Но има бая време, така че ще трябва сега да караме до там. Иначе играта съм е локнал на 60 фрейма, тъй като, както съм ви казвал и преди, нямам нужда просто... Ако сте на 60 Hz монитор, специално игра като GTA и т.н. ако не е e-sport играта, аз лично не виждам смисъл от да играете на повече фреймове и да си товарите излишно това конфигурацията. Сега важното е да го хванем това. Опа. Сега трябва да свикне и с кои предмети точно могат да се трошат в играта. Да кажем, че е насам това нещо. Значи това не е нещо като тюториал мисия. Мисля, че сме на правилния път. Малко ще ви е трудно едновременно Мафия 3 и това. И GTA 5. Но сега ще го настигнем. Така че на 60 фрейма играта изглежда прекрасно, между другото. Защото на стария си компютър нямаш как просто да я подкарам на утра. Така, това го убихме. Get the drugs. Откъде ги взема? Това ли са? Може ли да му взема и колата, тъй като ме гледаш? И трябва да отидем и да поставим наркотиците в Gerald's house. Аре. Така че, хора, ако искате още клипове на GTA 5 онлайн, по начина по който аз ги правя, защото, както ви казах, това, което не ми харесаше при останалите, че те просто снимат даден мод и просто го играят и това е. В смисъл... играеш онлайн с едно... играя състезание, едно състезание играя с други играчи и това е, човек. Едно това представлява GTA 5 онлайн. Докато не влязох в играта
и не видях, че играта GTA 5 Online реално е напълно различна от това, което ни представят другите. Което е много кофти като за ютубъри. Включително и аз преди ви представях, че това е онлайн, GTA 5 Online. Сега просто искам да го направя малко по-така интересно. Надявам се да стане по-интересно, де. Но ето виждате, имаме някаква мисия, която е готино. Мен нещо много ме кефи до този момент, адски много се кефя. Така. И не знах, че има интро, аз смисъл анимации, късцени. Носа на наркотиците, брат. Баш с Ломар не иска да изправя мисия за нищо. See, I told you, y'all gonna get along great. Y'all can get take this shit on the road and have your little ventriloquist act going on. Maybe you can stick your hand up his ass. Give him the dough. Yeah. All right. He's come, buddy. It's right. Oh, buddy, then, buddy, brat. Yes. You get anything else? Какво означава JP? Bring it my way. Което печеля? Yeah. What I tell you, motherfucker. Знаеш, тук може да изпълняваме мисии с наркотици. Окей, тук се разделяме пътищата с Ламара за сега. Mission passed. Значи има мисии, искате да ви кажете, че има мисии в GTA 5 Online. $500 за това нещо. Обаче сме трети ранг вече. Пау, трети лево. Супер. Какво става сега? Просто трябва да окей. И тук ще чакаме, може би, или не? Yes, няма да чакаме. Yes. Окей. Вече Pegasi, Tesseract и Vapid Eli може да ги взимаме и така нататък. Ами хора... Какво трябва да правим от тук нататък? Я ми кажете. Мале, явно трябва да разкривам неща в момента или нещо такова. Това какво е? А, това е Other Player. Аха, тези са другите играчи. Добре, окей, какво трябва да правя? На Хейста ли да отида? Хейста мисля, че е доста дълго. Сега включих туториала. Сега ще взема бричката и да видя къде може да отидем. Защото само Хейста може. Така, ето че в момента ни показват какви... Go to a clothes store. А, трябва сега да отидем да си купим дрешки. Окей, брат. Само че тази кола ми хареса повече. Ха-ха! Така. Ще оставим бричкариката на наркоманчето и ще вземем тази... Малко е мръсна, може да я измием, естествено. Но в крайна сметка всеки си знае, GTA 5 е много мазна. Определено най-добрата GTA 5. Не само заради графиката, нали, както всички като заради графиката кресваш. Не е това, хора, смисъл геймплея и изобщо възможности, които ви предоставя играта, са наистина брутални. Така. Нека да влезем в магазина. Perkay, Sam Clothes. Добре, малко женски мога да взема. Така, явам какво мога да си купим сега от тука. Тя не ми харесват. Просто така не е мисията. Оф, и тя не... А, тя може, Tank Tops. Tank Tops, иска се наричат. Е, това може да измисля нещо. Suit jackets, я видим. Ау, не. Suit jackets. Искам нещо, което да е overcoat. Какво е? Аха, това е като пълто. Overcoat. Така, това също. Special tops. Нямам. Нищо нямам. Добре, а тук имаме безплатни... Риски, човек. I'd love to... Добре, нека да видим какво може да измислим, човек. Нещо интересно, нещо, което да ми грабне окото, искам. Червена, брат. Не, аре тази. Ще бъде малко хипстъри. Да изпълним мисията колкото. Така. Мисля, че това е мисията. Мисля, че вече трябва да сме изпълнили мисията един вид. Понеже не обичам да нося... така, heads, masks. Така, мога да... Аха, от тук мога да поръчвам какво точно искам да намирам. Аха, и стайл също можем. Мале, толкова много неща има да се разучава тук човек. Значи трябва да отидем на стайл. Accessories. Helmets. Аха, значи тук можем да си променяме...
визията, така ли? Явно нещо такова трябва да е, човек. When on foot, perform your quick play action by pressing caps. Change or select quick play action in the direction menu. What? Котра? Нямам представа за какво ми говори, човек. Ламар пак. If you need to get some cheese real quick, fuck with me. We got licks all over town just waiting to get hit. Just walk in with the blam blam and point it at the fool behind the counter. He gonna break bread. And they ensure don't nobody give a fuck no way. It's all good. I've been peeping this one spot that been making a gang of bread. You down with that shit? One of the homies gonna meet you at the store to help you knock that motherfucker over. Okay. Чест казвам, нямам представа дали сега се запаметяват нещата и така нататък, но ще приключа този клип сега. Quickly accept, значи горе и enter. А, това е на job list. Аха, ясно. Ясно, ясно, така ще ги избираме нещата. Тоест сега като тук си остава мисията един вид. Където си остана сега. Но е така, все още нямам къща, но... Окей, хора, надявам се да сте доволни, че започвам с GTA 5, да видим докъде ще я докараме. Но до този момент изглежда наистина много, много интересно. С Z, виждаме всички хора. Така че ще се видим в следващия клип. Пишете много, много информация за играта ти, като трябва да знам крайна сметка да не за какво става дума, какво точно трябва да правя. И ще се видим в следващия клип, хора. До тогава и бъдете здрави.